Здравейте, здравейте! Часът е 8 часа. Това е предаването Пожелание с послание. Аз съм Рома Михайлов от звукорежисьора Рафаел Косъл. Много по-простичко мога да го кажа, нали? При мен са Влади и Алекс, които ще представят най-новата си песен Мерак, която е съвсем прясна само на някакви си два дена. Горе-долу. Да. Не, даже повечко. 2-3 дена, аз не ги бръда, толкова бързо мина времето, но преди това да ти кажем благодарим за поканата, много ни е приятно. Та! Та! И на мен ми е изключително приятно, че сте тук, много сте готини, много сте свежи. Признавам си едно нещо, долу се запознахме и забравих коя е. Ами аз ще го кажа, аз съм Алекс. Аз съм Алекс до теб, а Влади е до мен. Тъй, че тази, която ти е от до теб е Алекс. Следващата до Алекс е Влади. Да. Добре. Това е малко положението, като тук има, тук няма. Горе-долу. Как мина промоцията всъщност на най-новия сингъл? Промоцията мина по най-добрия начин. Дойдоха супер много хора да ни уважат. И въобще като цяло много добре се получи. Много добре си скарахме. И сме щастливи от факта, че успяхме да осъществим този голям проект, защото го подготвихме 2 месеца. И е видно защо, защото това е много сериозен проект като видео и като песен. Да, аз за промоцията допълня, че съм много благодарна, че имам Влади на първо място и че имаме такъв прекрасен екип. И за всички гости, които дойдоха, дойдоха много наши колеги, много яки хора, актьори, певци, рапъри. Всякакви хора. Не ли малко примерно ушашаваш, когато правиш промоция на твое парче и дойдат толкова много хора и непрекъснато всеки те залива, нали, с всякакви неща, информации, не се ли шашката? Аз на ваше място със сигурност бих се шашнал. Ние за първи път правим промоция, нали, на клип в заведение с гости, с медии. Почувствах се малко като на сватба. Да, между другото. Стояхме постоянно на фотокорнера и се снимахме с много хора. Всеки човек, не пропуснахме с нито един. И добре беше. Готино е, смисъл. Не е плашещо по никакъв начин. Даже напротив, обратното е, защото ти реално представяш нещо, което супер много си се борил за него и си работил и си го обичал. И това е нормалното. Аз не ми е стряскащо. На тебе, Алекс? Мен беше супер смерак. Смерак, всичко се получава. Да. Точно казвам смерак. Какви бяха отзовите от парчето? На самата промоция. Ами те веднага почнаха хората да си я пеят, но толкова яка. Ние я пуснахме няколко пъти. Въобще бяха много хубави отзивите. Готино парти си стана. Смисъл, като за промоция, 6 точки. Да, както е, че бяхме пренесли част от декорите, за които много благодарим на Джидрови, които ги построиха специално за нас, според стайлинга ни, според цветовете. И в самия клип. Да, и в самият клип става въпрос, да. И успяхме да ги пренесем в самото заведение. Построиха и специални тапети, като на клипа, мебелите. Беше много приятно и се създаде една готина атмосфера. Снимахме се, забавляхме се, изгледахме клипа сигурно 100 пъти. Хората научиха песента на изус, защото тя е така доста мераклийска, да научиш. Като каза, изгледахте клипа 100 пъти. Вие двете лично колко пъти сте го гледали този клип? Ами може би тази вечер на самата промоция на 26-ти за първи път така успяхме да го изгледаме по с други много очи. Да, и с други очи и толкова много, защото допреди това монтажи и това онова и по друг начин го, нали, го възприемаш. Крайния продукт, крайния резултат и си го изгледахме така с кеф, с много голям мерак. Няма как да не си нямате любим момент от клипа. Който да ви радва най-много. Всички са ми любими, на мен лично, на мен Влади. Толкова са различни, толкова са хубави, защото в самия клип за първи път ние показваме малко по-друга част от нас. Малко по-женствена, малко по-секси. Нали? И ме кефи всяка една от визите ни, защото е различна, защото за първи път я правим, пък и доста експериментирахме с косите ни, с
прическите. И да, и с дълги кадрави коси. На мен лично ми много ми е любима и тази перука с бритон с правата коса. Да. Много съм различна и се харесвам навсякъде. Да, решихме, че за този клип ще акцентираме повече като ще го направим фешън клип, за разлика от всички останали наши клипове, които са, нали, винаги с сюжети, винаги с по 100 души вътре. И, което е много яко, да, всъщност, защото имаме винаги история. Но за този е по-фешънски, наблягаме на самите визи и като дрехи, и като декори. И, да, и да почитая, благодарим и на уникалния режисьор Валери Милев. Безизвестния Валери Да, точно именно. Който се погрижи изцяло за този клип да изглежда по този начин, с този ефект на безтегловността, който много хора вече, нали, са го видели. Предполагам и ти, Романе. Романе? Романе? Ами не знам как да те наричам. В смисъл, накалено, как ти викат? Ро, предполагам, че ти си го забелязал. Много готини ефекти се получиха. Постоянно летиме, залитаме, както и в песента. Това подпомогна, нали, за цялата история, смисъл на песента. И да обявим, че ние имаме вече и официално още по-голям екип. Още по-сериозно става цялото нещо, защото имаме видеопродуценти, които се грижат за нас. И още създаваме цялото нещо. Да. Които са Цветелин Димитров и Иван Карайванов. Prime Production и Parallax Entertainment. И всъщност ние се разрастваме, но те с нас... Ставате много голямо семейство. Доста отдавна. Още от уж говорим едно по едно. Имаме цялото време до сега. Всичките клипове сме си с тях и така затвърждаваме. Много сме щастливи, че ставаме все по-голям екип. Няма как да пропуснем, че песента, разбира се, отново е с Стефан Симонов от Young Bianc, Стефосникът от Нос, който ни е и музикалния продуцент, така че вече ставаме все по-голямо такова... Голяма фирма, голямо чудо. Готвят се много големи проектите. Първа, все още и повече. Вау! Вау! Ако нямате нищо против, след малко ще разкажете за тези големи проекти или мъничко, поне смисъл, малко да издадете от това какво ще се случва. Да, ние въобще за нас не е проблем да говорим за бъдещите проекти, но нека да се нарадват хората на новата песен, смисъл преди. Малко ще се нарадват, още малко ще ви разпитам за песента. Всъщност как дойде цялата идея за песента? Защо Мерак? Къде е мераклийското? Къде е Мерака? Ти изпиташ ли мераци? Изпитвам от време на време. Всякакви. Ами да, и ние. Всеки човек изпитва някакви мераци. Дали е за храна, дали е за човек, дали е за някакво преживяване. Преживявания. Да, освен това предстои лятото, предстоят най-топлите и готини, горещи моменти, дни, месеци, в които хората искат да се влюбят, искат да изпитат нещо хубаво. И това е една песен, с която трябва хората да забавляват и да приемат като нещо... Нещо, което да им помага да създават спомените си, да предизвикват хубави неща и така. Колко време отне създаването на песента? Може би 3 месеца. Много? Много е, защото ние сме събрали едни такива перфекционисти и Стефан. Стефи от Young Bianc е страшно отдаден на това всяко едно детайлче да е изпипано, за което, нали, е видно, че крайният резултат е супер як и си е струвал. Както пък винаги. една песен и трябва да улегнем, да изчакаш, да видиш как ти, нали, как ти звучи. Ако трябваш да препееш, пак да изчакаш една седмица, нали? В смисъл, то това си до човек, но ние така през това време и не сме се мотали, затова и сме подготвили още проекти, които те първа лятото предстои да ги представиме. И това беше по-интересно, че понеже всяко едно нещо от клипа е създадено специално по наши идеи, нали, примерно искаме ето такива тапети, искаме да имаме такъв тип колона, с така да изглежда по този начин, и то целият дизайн изискаше време да се създаде, после да се изработи самия диван според цвета на моя бутуш, според цвета на сестра ми бутуш. Всяко едно детайл, че е, нали, създадено с много любов, и всеки един аксесуар, всяка една дреха,
всяка една усмивка. Ема много красиво го казваш, браво. Наистина, много красиво. Не, просто се изисква време и въобще то типа се вижда какъв голям проект мерак. На цялото нещо, да. Как цялото това нещо е един голям мерак. Да, да. Осъществен, да, сбъдната мечта. Кой е писал текста и музиката? Музиката е съвместно, нали, с Стефан Симеонов, като композитор, нали, на музиката е Стефан, ние сме на мелодията, кантото, нали, така по-ясно. И текстописците сме си, да, писателките ние, да. Ние си пишем текстовете на песните и се осмеляваме да го правим, защото го умеем и така. Аз пак ще се върна към това с мерака, какво ви вдъхнови да напишете мерак. Ами, на мен лично, аз като, нали, за да говоря единствено и само за мен, защото все пак аз което чувствам, тя не го чувства, тя си няма приятел, аз имам приятел Стефан, нали? Да въобщим, Влади има гадже, Алекс няма гадже. Влади има гадже, Алекс няма гадже. Още веднъж да го повдаря в мислите, смисъл за всички същата година. Да, и това, което съм изпяла, ти си моя мерак, няма да ми мине, вече не ми минава 3 години и ние сме заедно 3 години и просто исках да изпея нещо, което обичам и по някакъв начин ще влезе в симбиоз с чувството на Алекс, пък тя няма приятел. Да, защо няма? Не, защото не искам. Не знам, всъщност, защото просто толкова много обичам музиката, тя е моя най-голям мерак, че толкова много съм се вглъбила в нея и не ми остава време. Така да го кажа. Да, аз и за това пък съм си с Стефан, с който постоянно той прави музика. И това ни свързва, това ме кара да обичам и да правя музика. Така че аз не си представям някой човек, който не се занимава с музика, да е около мене и се чувстваме много добре. Но ето цяло, те ни вдъхновяват. Тъй, че... да. Това е важното, да намирате вдъхновение. Да. Това не е важното. А и също е така и мерак. Мерак. Винаги има мераци, винаги. Хайде да чуем мерак, ако искате. Това е пожелание с послание с българска музика. На Facebook страницата ни пожелание с послание с българска музика, написана на кирилица, как го повторих няколко пъти. Може да зададете въпросите си към Алекс и Владимир или просто да си напишете нещо. А на нашите телефон, на нашите ефирни телефони, вижте какво става, нали, като сте тук и на ресейвете и не мога да се концентрирам. Притеснявам се, да. 963-56-59-63-56-80 с код 02 за София. Може да се обадите директно тук в студиото на Радио София и да попитате нещо Алекс и Влади. Примерно, защо Алекс и няма половинка? То това. Надявам се в най-скоро време да си намериш, освен на това вдъхновение, което получаваш от музиката, да намериш вдъхновение и от някого до теб. Да, тя няма какво да го мисли, защото си има за всяко нещо по-приятно време. Не, така, че... няма. Просто толкова в мен е избора в моите ръце, така и аз решавам, че за този момент музиката е най-якото нещо. Наистина буквално. Нищо друго не ме вълнува толкова, колкото музиката. Ти съвсем се глави в музиката, че да забрави, нали? Нищо. Нещо си мълчим. Много ми е интересно да ви гледам във взаимоотношенията ви. Как си комуникирате. Това много интересно. Коя е по-голямата? Коя е по-голямата според мен? Ти си по-голямата. Коя е по-голямата? Сочи с поглед. Сочи с поглед. Трябваше така безразлично. Еми трябваше, значи следващия път, когато идвате на гости, си разменете шапки. Папа, аз пак няма да успея да ви помага със сигурност. Ми ще свикнеш. Като ни виждаш по-често, ще свикваш. Иначе за първи път е много, доста по-трудно да ни различава човек. Точно преди малко една приятелка ни каза: Господи, нищо общо нямате. Аз не му повярвам, всеки ден като виждам все по-често и по-често и осъзнавам, че въобще не си приличате въобще. И звучи много странно за човек, който, нали, ни вижда за първи път, ама факт. Различаваме се. Кое е последното нещо, което ви вдъхнови? Извън музиката, извън гаджетата? Ми то... Това е много странно нещо, какво те вдъхновява. Мен всичко ме вдъхновява. Това, че ставам сутрин рано, благодаря на Господ, че го имам този ден и си казвам: Боже, това е този ден, в който аз ще живея и трябва да правя музика. Сядаш, почваш да пееш и то просто не гнете, не можеш да го обясниш. Много странно. Смисъл, как да обясна какво ме вдъхновява? Понякога имам по-ясни моменти, в които знам от какво съм се вдъхновила. Понякога просто и така почвам да пея и се получава. А как се разбирате двете помежду си, когато на някой от двете ви дойде някоя идея за песен? И
Ами, ето сега ще ти кажа много пресен случай. Преди няколко дни, дори преди няколко часа. Ага. Всеки ден се вдъхновяваме. Не знам, много е странно, наистина. Някакъв дар. А, мога да кажа всъщност, че ние с Алекс се вдъхновяваме една от друга, защото аз като задам нещо и тя иска да ми изненада. А, Влади, измислих нещо и тя иска да се докаже. Смисъл, не да се докаже, как да го кажа по-точно, да ме впечатли, да ме зарадва. По-скоро, да, нали? Да. Да. Ето, измислих нещо, харесва ли ти, много ми харесва. Айде сега я ще направя нещо, нали, за да ги върна този жест. И просто се получава едно постоянно, не знам, има някакъв живот между нас, който е така... енергия си подава, да, като стопка. Да. Ядраш ти сега това. Доста странно. Да, доста странно за близначки. Да, човек ми би казал, че сте сестри, че сте близначки. Да. А има ли моменти, в които не се съгласяват една с друга? Има. Има, разбира се, но това е нормално. По какъв начин разрешавате този проблем? Примерно, когато пишете някоя песен, някой текст и едната не е съгласна с другата, какво правите? Ами даваме си време на друга да улегне сигурна ли в това решение, да, и ако не е, ако е сигурна, да даде някаква алтернатива, в която другата се изкефи на новия вариант, и то случва се, не знам, то с музиката е така. Тя просто те кефи и я правиш, ако не те кефи, идва ново, когато те кефи и така. И така. Един кръговрат. Да. Едно взаимодействие. Малко сега искате ли да споменете за бъдещите творчески планове? Малко банално. Ти спомена, ти започна всъщност да говориш за това какво ще се случи. Те са цели три, вау! Да, цели три проекта, които предстои. И искам да кажа, че един е супер пресен и е от колко, два дни има ли въобще? Ми 2-3 дена, нещо такова. А ние не го ли чухме преди малко всъщност? Не. Чисто идея. Иначе имаме два проекта, върху които работим, но имаме съвсем прясна от 3 дни, която е прясна с бебешки запис още, бебенце малко. И се случи преди 2 дни, докато седим с Влади на YouTube. И както седим и с звукозаписа, буквално се записваме и казах, е, знаеш какво, трябва да си смислим нова песен, кефи ме, пускай да пеем. И аз си вада текст. И някакъв, който да си, написала, да, тя... който съм си писала някакви дни. Преди някакви дни, но даже е така съм го оставила настрани. И е така, викам, кефлите тази мелодия, започваме да слушаме някакъв инструментал, да речем, от интернет, произволен. Пускам го и на момента почвам да импровизирам с даден текст, толкова яко се получи. И на Стефан го отпуснахме, и Влади си с кефи, и почнаха да го работим. А най-странното е, Алекс, че ти винаги си писал текстовете си без да знаеш какво ще изпееш, как ще го изпееш, на каква мелодия. Тя го пише абсолютно като стихотворение, като поет. Аз, докато аз повече ги мисля първоначално мелодиите, почвам да си пея кантото с на-на-на-на, ти си, примерно една дума включвам и малко така съм по... Бе, много се допълваме. Работата ни е. Това ще е да кажа, че ние допълнението между двете ви е нещо невероятно, защото баланса и хармонията, която се създава. Едната мисли по един начин, другата мисли по друг начин и двете, като се съберат и става нещо. Да. Даже тя беше казала, извинявай, че те прекъснах, Алекс. О, Влади, ето текст много як, обаче искам пак да доизмислиш мелодията, нали, защото тя знае, че примерно аз мелодичките си ги правя, тя пък повече текстовете, но... Аз съм по-силна като на текстове и това всъщност ми е много по-лесно да имам текст готов, да кажа, е, това много ме кефи да го изпея като послание и после да измисля мелодията, докато при Влади ни се много по-лесно. Първо мелодията и според мелодията напасваме текста, но различно се случва всеки път. Но общо взето това. А какви ще са тези три проекта, които те първо предстоят да направите или вече сте почнали всъщност да ги правите? Да, вече сме почнали да ги правиме. Каква стилистика горе-долу ще представлява? Ами, аз не мога да определя в каква стилистика сме ние. Ние сме поп, денс, има и много рап битове в някои от песните, ни има някой по... Примерно тази последна песен е Мераки, най-новата ни всъщност, за която би трябвало, Ром, да говорим все пак най-много за нея. Ще си споменаваме от време на време. Да, ще споменавам от време на време. Тя е поп, денс хол. Хората, не знам в България дали са много запознати с денс хола, но тя е доста ритмична. Ето, може да обясниш какво представлява денс хола. Ами да, денс хол е... Моя, някакво между реге, афро, има и нещо такова като някакви такива по... ритмите са малко наподобяват на балканските и хората много често ги бъркат с чалгата, а то няма нищо общо, смисъл, абсолютно нищо общо, но все пак си живеем в балканска
държава. Държава и хората си обичат кючек. И напомня. Много хубава кючек. Да. И така, но следващите ни проекти са... Има и не доста да ги така емоционални. R&B. Има една доста R&B песен. Много, много така, R&B. Жегваща. И всичките ни проекти, които предстоят, са много R&B. Има... как да го издавам? Не го издавай. Давай. Имаме една колаборация, но това е повече. Няма да казваме сега. Няма какво да ни изважаш повече от устата. Това е точка. Аз нищо не е дадо стата, вие си ми си казвате. Да, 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 това е. По най-американски начин, вие просто си изпявате всичко. То не е нужно да ви карам да... Може, може. Може, може. Сара ми, да. Иска ми се... Ще се върнем да си говорим пак за Мерак. Не се притеснявайте. Да си говорим за мен лично, на мен вашата любима песен, не вашата любима песен, за мен любимата ми песен, ваша, имаме цялото време. Да, уникална. Първият път, когато я чух тази песен, се влюби в нея. Да, и аз съм си влюбена в нея, тя си ми е много мила, ние си го говорихме и преди да почнем в ефир, тя ми е най-сантименталната, много ми е такава любима, просто колкото и пъти да се пускам, тя не ми умръзва. И осъзнаваме, че тя е от тези песни, които след 10 години да си ги пуснеш, пак ще са уникални. Ще звучат по уникален начин, няма да са ти умръзнали и е някаква такава като вечна песен. Може би направихме вечна песен, ще видим след 10 години. Имаме цялото време да я слушаме. Да. Имаме цялото време, също много хубаво каза. Ето речи си, кой е текстописец. Да. Измислен по най-готиния начин. Аз за самата песен би казал, че много ме кефи, защото върви по много лек начин. Веднага те грабя. Още с първия бит, нали, когато започва песента и те кара, нали, да слушаш и да си слушаш, да слушаш, да слушаш и да си я пееш след това. И да си я пускаш отново. Да, такова не ти стига направо на репит. Колко време ви отнеде да създадете тази песен? Ми тя много бързо направихме. Много бързо направихме, защото ни предстоеше да влезем в един формат и просто супер лесно стане, не знам как се получи. Да, нямахме време. Колко дни, Алекс? Нямахме време, имахме турне и за два дни. Да. За два дни измислихме. Записахме набързо текста. Той бита си беше готов обаче. То заради това, защото една песен, ти нали спомена, защо толкова дълго една песен изисква време и към клипа, подготовката и към самата композиция, защото много е лесно ние като артисти да влеземе в студиото и да го изпеем една, да си напишем текста пак. Не е лесно, но нали, образно ти казвам. Но друго е да създадеш от нулата бита. Всяко едно звуче, като пуснеш на две колони от ляво, от дясно, как ще звучи в ушчето това на вас. Стефи мучи, нали? Пипкаво е, но затова и направиш, ми имаме цялото време толкова бързо, защото бита си беше така готов. И много хубаво емоции тогава чувствахме. Много лесно стана, да. А и самият клип, който сте направили, те пренася в едно много готино време. Да, една друга реалност, която е много интересна. Да, с нашия любим режисьор Шошката, с който в принцип се снимаме, той успя. Той е жесток режисьор. Няма какво да говориме. И идеята е... Не знам, просто като някакво вълшебство се получи тази песен и клипа. Много ни е мило. Филмче. Да, като мини филмче и с уникален трак. Да. Ето, малко сега свършвам вече към Мрак. Кое... Имаш ли някакви издънки в снимането? Имаше. Да. За снимането на клипа. Това беше най-голямата издънка. Значи всички очакваха най-голямата изненада и нещо да се случи е да, когато снимаме моето куче. А всъщност той беше най-послушният на света. Нали, имам френски булдог Стефан. Много уникален. Той е кръстен на моя Стефан. Стефан Тянг Бянг. И всички очакваха, нали, да стане някакъв гав нещо. Да... Той беше най-послушният на света. Така си изигра ролята, каквото му се каже, това правеше. Чак за Оскар. Но, да, така е. Но аз... Ти? Се... Прибих. Да. Накрая на снимките след 12 часа вече снимам последния сет с декорите, зеления и червения декор. И Алекс имаше ефект, който трябваше да изглежда по... да залита. Нали, аз сякаш съм пияна. И сложих един железен един колан с вържен. Кръста, и са кинаджийски нали, трикове. После се премахни, сега няма как да го видите. Имах една сцена, на която нали... исках да изглеждам още по-падаща и залитаща, че им казах не, качете още, мога още качвайте въжето, давайте. И в един момент само къса се колана и аз падам напред, имам синки на коленете още, удрах си тока и подал долу декора червения и беше много странно, защото случи за секунди, всички почнаха... Аз изплаших, да. Всички дойдоха нещо, нали, да си пребия момичето главата, за какво ще правим?
Окей, само дето токчетата ми е така. Много от изпълнители да правят това нещо, че когато пуснат сингъл с клип и след известно време качват в интернет пространството и мейкинг на този клип. Да, ние сме заснели мейкинг. Ще присъства ли този колан, така да го кажем, този фатален колан? Мен ми е колан. Много интересно, защо нямаме такива кадри, верно? Трябва да провериме. Все още е в процес на създаване, защото на самата промоция бяхме пуснали част от мейкинга, който, нали, предстои. Той ще е много по-дълъг, а на промоцията колко беше? 3 минути, нещо такова. 3-4 минути, а той ще е много по-дълъг. И трябва да изровиме дали ги имате кадри, ще ги сложим с удоволствие. Това ще е много готин, да. Да. Кои бяха най-милите думи, едни от най-милите, ако си спомняте всъщност, които чухте от колеги, от хора, които присъстваха на промоцията? Ами те всичките да бяха... Кои така ви впечатлиха най-много и въздействаха емоционално? Честно да ви кажа, най-милите думи си бяха от баща ми, това си мисля си най-милите думи. От Етиен Леви, нашия учител по пеене също. Хора, на които имам, така изпитвам респект и са по-големи от мен. Не че всички гости, които бяха там, не бяха по-големи от мен. Не възикам се. Само яки неща и знам, че са искрени, и знам, че са истина, защото ни се получи много добър проект. Да. Но най-мило ми от баща ми, защото от близките хора са надолу. Аз ще си позволя специално да поздравя баща ви, защото аз го познавам. Да. По един известен фактор. И страхотен човек. Поздравявам го. Да, много яко, че се познавате. Да. Кажете сега, Роман, нямаме ли най-прекрасни баща? Имате най-прекрасни баща. Иначе от колегите, не знам, аз бяхме в такава еуфория да ти кажа, че на всеки благодаря, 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 и това, което ми остана в главата, че наистина всички бях казали жесток проект, направо гръмнахте, брутални сте, такива думи имаше, искрени, нали? Защото то е истина, то какво да кажат? Гледат клипа, гледат песента, гледат ни двете, оп. Оп. Няма какво да кажат, не го казвам, бе, няма какво, смисъл, яки сме. То като се гледа, като го гледаш този клип, чакай, ти направо ставаш без думи. Не само яки, и скромни. Еми да. Яки сте, и скромни. Няма как, защото ние всичко си го правим, то се вижда. Най-важното за един изпълнител, според мен, е да мислям да е як, скромен, лъчезарен. Е много важно. А вие това го имате. Да. Тази лъчезарност. Благодарим, Роман. Ро. Ро. Добре. Предполагам сега да чуем любимата ми на мен. Имаме цялото време. След това продължаваме да си говорим. Да. Имаме цялото време на Алекс Иван в ефира на Радио София. Това е пожелание с послание с българска музика. Как се чувствате? Добре се чувстваме, много, между другото, приятно с теб да си говорим. Седим си на столчетата, въртим си ги, защото има такъв ефект, който може да се въртиш. На безтегловност. Да. И си бърборим, хората ни слушат. Ето и Рафи почне да се върти по този начин. Вече всички сме на безтегловност, много готина. Как възприемат, говорихме за колегите ви, за всички, които са били на промоцията. Да. Вашите почитатели, защото аз фенове много не обичам тази дума. Да, и аз също. Това казвам почитатели. Те как възприемат Маряк? Ами много добре. Много добре я възприемат. Може да изборим някои хора, които са били. Много приятно беше. Тази обичал, не, не, че той пада. Говори за коментарите изобщо от нашите хората. Колеги, нали? Не от почитателите. От хората, които слушат. Ами то в YouTube се вижда, смисъл, много, много позитивни коментари, правим впечатление, че супер много приемат това, което ще напишат с най-добри чувства, с някакви удивителни, с кирилица, смисъл, дълги са такива, с любов пишат, много ме кефи, смисъл, то какво да кажеш, винаги сме имали много позитивни отзиви за всяка една песен. Да, и освен, че в YouTube, в канала ни Алекс Иван Офишъл. Алекс Иван Офишъл. Да, нека да се абонирате, да, абсолютно, да, всеки, който не е, може да се абонирате за канала ни Алекс Иван Офишъл, където може да гледате песента, всъщност, и да лайкате и да споделяте. И да следите всичко, което предстои да пуснеме, както и с другите социални мрежи. И специално в Facebook и Instagram получаваме много яки съобщения. Даже колажи, даже ни рисуват. Толкова е мило. Да видиш някакви супер талантливи хора, млади, които са седнали и те рисуват. много е смешно, защото зрителите, които ни слушат, единствено не може да виждат колко сме емоционални и как докато говориме, винаги обясняваме, винаги показваме сърцете, ръкомахаме, което да. Част това е много важно. Като и таланците.
Като я пак го направи това движение, като италианците. Италианците. Така ли правят италианците? Да. Знаех. Да. Разбираме, така. Много сладки рисунки, картинки, колажи, съобщения. Дори имам така поема. Поеми, поеми. Пращат някакви хора от клубовете България, как я пускат, супер, песента гърми, пускаха по 3-4 пъти вечерта, супер, и аз много се радвам, качвам постоянно на сторита това и това, всичко, което пращат хората, и така отзивите са перфектни, страхотно всичко в момента. А на, по принцип, на негативните коментари, как възприемете, как, какво правите? Толкова много хора сме на тази земя, че абсолютно нормално да има и негативни, и това няма нищо лошо, защото всеки има различно мнение и негативното дори те стимулира, пък и... Мен лично не ме стимулира. А, не, ми е бред, Влади, че... Да, Алекс говори пък не, че ме стимулира да се поправя в нещо, ами по-скоро, че явно и тези, които са негативни, които са хейтърски, са провокирани от това, че всъщност нещо е толкова яко, че те ги е впечатлило хората да ударят време, дори да напиши ти негативен, мен ме кефи. Не, ти ще показваш. Не, мен си ме кефи, ти негативни. Негативните коментари винаги са били стимул, както ти го спомена, да израстваш още повече и повече. Да, но зависи какви са, защото има разлика между негативни и критични. Защото има и хора, които пишат критично. Примерно има от сорта много, много сте яки момичета, примерно импровизирайте още, покажете гласа си. Примерно, нали казвам. Но има и някакви хора, тролове, които просто искат от злоба да го направят, но те хора не може да ги спреш. А ти си гледни тролове. Да, има всяки хора. Да. Въобще, като цяло... Много са, много са си позитивните хора, постоянно са, даже при нас са 90%, което показва, че ние сме и такива хора, смея да твърдя, че ние сме добри хора. И това се усеща от хората и ние привличаме такива хора. Не привличаме някакви... негативни. Да, някакви странни, негативни, особени хора. Ние привличаме наистина позитивни, интелигентни, наистина бих казала в час. Хората, в които са в час. Да, и целият ни екип също са перфекционисти, което много ме кефи, защото ние сме такива, да сме точни на време. Ей, такива хора ми харесва да работят с тях. Да. Много съм благодарна, че коя от двете ви е по-голям перфекционист? И двете сме. Може би аз имам малко повече монг чувство за нещата, за всичко. За... Да. По-така нетърпелива. За детайлите, е. За... Да. Това да имаш монг чувство, означава да си нетърпелив. По-скоро да искаш в цялото това търпение да си перфектен. И в нетърпението, и в търпението. Ти се замечтах като Фройд, започна да говориш още малко. Доктор Фройд. Доктор Фройд. Мисли ли сте да направите ремикс към парчето Мерак? Ами не. Ами да, знам. Защо? По-лошо има такова хубаво клубно звучение на такава песен. Може, да знам. Може би след един месец-два, като вече, нали, то няма съвсем рано да се пусне в някакви такива неща. Да. Така ще залея тоя мерак. Пък и аз съм за да се правят някакви ремикси, да се задълбаваме в някакви проекти, които вече сме ги направили. Значи един артист трябва да се освобождава всичко, което създава. Наистина, да, смисъл ти го не може да стои пак да се занимаваме с мерак, примерно. Ние нямаме си други неща на главата, примерно да пеем и да записваме нови песни, ще мислиме примерно за ремикс. Ако някой диджей или нещо такова предложи, с удоволствие, нали? Но, те да знам. Ако някоя бавна песен, да, която, нали, е окей за да се направи ремикс звучение, за да може да... Аз сега като се замисля... Но тази песен си е доста... Ще ми извинявате, не знам много творчеството ви, да, но си мисля, че ви нямате бавна песен. Ами... Сега в дискографите. Сега като вече след години аз, нали, Влади осъзная, че... Си анализираш. Да, си анализирам. Това е много важно, че от време на време казваш името си за слушателите. За да разберат хората, да. Алекс говори малко по-спокойно, малко по-бавно. Аз говоря малко по-бързо и повече говоря, като цяло прекъсвам и не й давам да говори. Това си е, не знам, странна черта, но не е нищо лошо. Важното е, че пълним ефира. Да. Значи казах, че нямаме... Това е важното. Да, че нямаме бавна песен. Имаме от графа така доста по... Лежерна, може. Лежерна, да, двойни играние, но... Не, тя не е много... Да. Аз имам предвид бавна песен, наистина, която... Нямаме. Безмензурна, да поканиш... разпяваща. Mm. Ще имаме. Много... Нямаме. Но като цяло ние си имаме такъв стил, който е един такъв...
чувствителен, ние сме чувствителни, гласове са ни чувствителни, разказват, можете да разплачат емоционални, ми, да, не сме такива... само да крещиме такъв с гърло, нали, знаеш, такъв тип гласове има. Да. Дето са без характер. Гласа бе няма характер. В смисъл само крещи и иска да е просто силен глас и да имитира някакъв. А това е много важно, за един глас да има характер. Да, ама много не, важно. Наистина важно е. Нашите, хара... нашите характери на гласовете са едни такива нежнички, бебешки и сладки. А гу-гу-гу-гу-гу направо. До къде бихте стигнали? До къде бихме стигнали? Не мога. А до къде бихте стигнали с експериментите в музиката? Доста... Аз съм готова да експериментирам. Чисто като жанрово, примерно. Бихме направили нещо по с фолклорни мотиви, защото ние сме пяли народно и може би оттам. Да разбирам, да. С фолклорни мотиви, нещо готино, модерно и хем фолклорно. Да. Ма то това... Имаме толкова виж, време, без да цялото време да си правим каквото да си искаме. Да се усещам... Ето вижте как хубаво си издадете обаче. Тези значи три проекта, които предстоят да издадете, няма да присъства фолклор. Не. Ами да, сигурност не. А всъщност що? Не се знае. Може и да пуснем, не се знае. Може да добавим някакво вокалче. Не, такива родопски, не. Някакви по-други странджески, тракийски, както и да е. И така... До миналия месец ме кефи да слушам повече рап парчета. Вчера си пуснах някакво по... Не мога аз да го определя. По телевизията какво дават? Супер комерциалните, по като хаос, денс, по което, нали, няма... Пак няма много характер в музиката, нали? Но пък си има едно свое си звучение, така че музиката не може да се определя, бе. Аз лично не мога да си определя. Според настроението? Да. Тя е толкова разнообразна и толкова голяма, може да си правим каквото искаме. Кой ви любим изпълнител или група? Това ми е много труден въпрос, защото аз съм Алекс сега говоря. Защото аз харесвам толкова много различни гласове и толкова различни песни. И не мога да определя коя е моя любим. Сега от школовката, от нали, певиците, които съм се учила, Уитни Хюстън. От съвременните певици, може би Риана, дера знам. Защо даже не? Ето, аз не харесвам Бионсе, никога не съм я харесвала. Харесвам Риана. Тя ми е много по-интересна. Лиса Стейнсвил, харесвам Пинк Флойд, харесвам Артуинт енд Файер, харесвам доста ретро музика. Тук на тук, нали? Да, въобще ние, между другото, сме много... Не се ограничавате в един стил. Не, абсолютно, да. Е много важно. Ние сме учили и завършили в музикалното училище. И не само, то не е от музикалното. Ти ако не искаш, защото познаваме и ученици, които са от музикалното, въобще не се интересуват хич. Мързи ги да слушат музика. То това е до човеки, до това да се... Дори докато си на ранна възраст, да. Е много важно да накараш детето си или ти самия, нали, ако си осъзнат, защото ние като малки сме по-осъзнати, така, да искаш да експериментираш с ушите си, да можеш да слушаш, да можеш да се научиш, да можеш да си дадеш шанса да ти хареса някакъв стил. Да, дори да отидеш на опера, на ето, класически... Ето, ти спомена опера. Опера харесва ти. Да, много ясно, че харесва ми харесва много различно. Оценявам го и ми харесва просто едва ли някой ще пее такова нещо, но оценявам, защото това е толкова красиво и е много далеч от мен и въпреки това е уникално и аз си слушам и класическо... Защо да е далеч? Добре, не е далеч от... Не мога. Не ми е приятно, красиво ми. Обичам съм класическа музика по радиото. Да си чилвам. Харесвам да слушам на Pink Floyd. Ми е много, много, като си легна и понякога ми харесва да си слушам. Харесвам да си слушам Fetty Wap, Future, по-съвременните певци. Той са рапъри, естествено. Не е. А въобще готини неща обичате да слушат, което е много важно. Да. Много е важно. Това е много важно за един изпълнител, който се занимава и с това нещо, да не се ограничава в един стил с музиката, ами да взима, да попива от многото стилове. Продължавам ви. Интересно. Предлагам ви да чуем малко музика и след това пак продължаваме да си говорим тук. Добре. Добре. Това е пожелание с послание с българска музика. Остана съвсем малко и затова, момичета, бързам да ви задам въпрос сам. С кой български изпълнител бихте направили съвместен проект? Ами... Кой?
С Биби, Биби, Бянка, Бянка. С Янка, Бянка, да. Така, с нови хора. Се, смисъл, с нови хора. Така се познава. Много трудно, защото сега веднага ти отговарям аз лично, че по-бързо ми дойде мисълта. Аз бих правила колаборация с човек, който съм близка и усеча химия. За сега аз съм се ограничила, а просто в момента си работя само с Стефани Владо, с Янг Бианг. И обичам, ако правим някаква колаборация, наистина да стане супер естествено. Не да е примерно... И аз сега следваме, искате ли да направим тук да стане набрало тук между нас и... Може би и това е яко, нали? Но трябва естествено да ми се получи, затова не мога да ти отговоря наистина на този въпрос в момента. Айде видим сега на следващия, дали ще успееш да отговорите. Ти, Алекс, как мислиш? Пък виж и ти си кажи мнението. Това също трябва да го почувстваш, иначе дори... Как... Това е като да подпишеш договор. Пък и толкова после... много песни искам като да правим сбраха, сега. Като сбраха, бе, подписваш и после осъзнаеш, че не ти харесва. Не, го слушам, взикам се. Аз не женената, как ти те? Следващия въпрос. Следващия въпрос, веднага. Ами с чущ ти изпълнител? С чущ изпълнител, веднага мога да ти кажа с кой искам. Ето виж колко е по-лесно да кажеш с чущ изпълнител, доколкото ими с български да. Изпълнител. Еми да, защото то това ти е... Защото със всеки в България може би по-лесно да направиш. По-трудно не мисля, някой ще ни откаже. В смисъл, кой ти да е от България. Не знаеш, може и чужбина да не ви откажат. Аз знам, че има и предложение, но няма да говорим. Но говорите за световен мащаб. Да, хора, които са супер тренд, смисъл, направо ще гръмнат, ако разберат тук, но... Давай да изгърнем ефира, бе. Но иначе бих направила с Фьючър, много бих искала с Тай Дала. Ти размечта се май. Не ми така, смисъл с много. Алекс, ти? Абе, то в щатските изпълнители са толкова еки, че всеки бих направила там. Ти, Алекс? Ами, аз така със Светила бих си направила един дует. Дует? Тя, бе. И за край, на мините зрители, които ни слушат, бихме, да, зрители, слушатели, те са хора всичките. Абсолютно, да, правил си, мога да направим разграничение. Да. Да изпеем нещо, Алек, за финал. Нещо виж как хубаво си предлагате. Няма нужда аз въобще да се обаждам. Ама, знаеш ли, че аз мога да си чета мислите? Аз съм сигурна, че следващото нещо, добре, което искаш да кажеш е това. Точно. Аз знам кое е следващото след това даже. Нали? Ау, много сте добри. Нека, Мерак. Любимата ми част песента е накрая капената. Те си мисля, че си ти, че си ти, ей. Те дори не знаят, че ти си, ти си. Ти си мой мамерак, ти си, ти си мой мерак. Ти си мой мамерак, ти си, ти си мой мерак. Ти си, ти си мой мерак. Няма да ми мине, ти си, ти си мой мерак. И няма да ми мине. Супер сте. Искам да... Сега да видим дали ще познаеш следващия ми въпрос. Ти кажа, че го познавам. Ама... Искаме да завещаем една прекрасна песен, нали това? Mm-hmm. Аз знам. Искаш да завещаем? Да завещаем една... Коя песен бихте искали да завещаете? Бихте завещали на поколенията след вас? И значи... по принцип. FSB за винаги, forever, yeah, yeah, yeah. Много ги обичаме. Това е една любимата ми българска група, любимите ми изпълнители, FSB за винаги. Искаме да им да поздравим и да така завещаем на всички зрители на БНР. FSB, високо, високо, високо. Много велика песен, да. Бе, момичета, много ви благодаря за това гостуване. Бяхте страхотни и сте все още страхотни и ви пожелавам да си останете толкова много страхотни. Благодаря. И нямам търпение да изведете следващите три неща. Да, ще дойдем специално при теб пак, ще си поговорим и на нас. И беше много приятно и благодарим на всички слушатели, които са ни слушали включително и ви желаем лека вечер. Yeah. Също така и на зрителите. Не, да и на зрителите, да, зрителите, и на слушателите, защото те са едно и също, но как чете. Така, за ваше пожелание с послание днеска в понеделник, последния ден на месец април. Ще бъдем отново заедно следващия понеделник. А за днешното пожелание с послание с българска музика работихме звукорежисера Рафаела Косева и аз Рона Михайлов. Завършваме с високо на FSB.